Освен, че имат сложни за произнасяне имена, азиатците са царе и в решаването на сложни задачи. People are afraid mathematics due to mathematics is difficult to solve it. Actually. За най-добрия математик в света при малките, седмокласникът Константин Гаров, формулата е много задачи и малко късмет. Ще използваме метода на математическата индукция. Допускаме, че за тринакратна твърдението е вярно. Най-натоварно ми е лятото, защото тогава половин ден решаваме задача. Освен на подготовката, може би на старанието, което влагаме всички. И затова нашия отбор е много силен. Заради домакинството през лятото, за първи път страната ни ще бъде представена на световно първенство от 10 вместо от 4 отбора, което дава шанс и за повече наши шампиони. С какво ще ги победим? Не знам, може би домашната обстановка ще ни помогне. Те ще са уморени от пътуването. Може би това ще е нашия шанс да ги победим. За да не разчитат само на шанса, Константин и съотборниците му от сега решават задачи по няколко часа на ден. За BTV новините от Бургас, Лора Стаматис.